за националния ни празник през 2009 година, когато стартирахме проекта Място за бъдеще. Искам да ви поздравя с една турска песен, която едни много добри хора турци ми подариха близо до Капала Чарши в Истанбул и която обичам много. Добър песен, цялата тази музика. И с още една песен по случай първите ни пътуващи семинари с прекрасният екип от проекта Място за бъдеще и щастливеца. What a wonderful world, какъв прекрасен свят, на Луис Армстронг и в едно изненадващо изпълнение друго също. На здраве!